На официално представяне на новата българска лента «Пистолет, куфар и три смърдящи варела» по червения килим Дичо мина със старото си ново гадже Карина. Скоро той бе засечен да се гушка с бившата си приятелка Диляна Попова в къмпинг Смокиня, с което двамата събудиха слухове, че отново са заедно. Появата на Дичо с Карина обаче показа, че те са по-щастливи от всякога, като се гледаха влюбено, държейки се за ръце постоянно. Дичо има второстепенна роля във филма, в който пряко си партнира с Дело. Те изпълняват ролята на задържани в ареста футболни фенове, като Дичо от Левски, а Дело от ЦСКА. Към актьорския състав на лентата се присъединяват още няколко имена. Ролите са поверени на известни актьори като Асен Блатечки, Деян Донков, Теодор Елмазов и Владислав Карамфилов, познат повече като Влади Въргала. Извете то да го пребере някой. Аплодисменти и така, скъпи приятели, заповядайте на премиерата на «Пистолет, куфар и три смърдящи варела».